В стария пътнически съндък един ден открих 12 години от живота на моя дядо. Там сред снимките бяха историите на хора, тръгнали след сънищата си и стигнали до края на света. Едни извоювали земята от джунглата, други от скованите в ледове брегове. И построили свой дом в една далечна страна на един далечен континент. Страна, за която започнах да мечтая. Докато не се появи един кораб. Всеки има своя кораб, който го отнася там, където душата му скита и търси. В Аржентина отивам в архива на емигрантите да почерпя сведения от корабните дневници за моя дядо и за онези непознати от снимките в стария пътнически съндък. Откривам едно име, но за съжаление то се разминава с 2 години във възрастта. Затова пък намирам много български фамилии на хора, които идват тук през 20-те години. Помага ми Рушка Николова, наш колега журналист и преводач, сама последвала сърцето си и емигрирала в Аржентина. Първите имигранти идват 1894 година и са двама братя от Горна Джумая. По-голяма вълна българи идват 1906 година, главно земеделски работници. И когато са пристигали в Аржентина в така наречения хотел на емигранта, там са имали право да останат 2 седмици, за да си търсят работа. Още тогава са ги разпределяли, които са били семейства и земеделски работници, са ги изпращали в Чако, които са били сами мъже и особено ако е работник в Комодоро Ривадавия, където са работили на петролните кладенци. След което много от тези българи са се събрали в Берисо, където климатът е много по-благоприятен. Шумната рекламна кампания, в която се включват освен държавните и параходните агенти, дава резултат. Само за няколко десетилетия Аржентина приема милиони емигранти и успява да засели безлюдните си територии. Българите също идват да направят една Америка, както казвали по онова време. Решаваме да изучим по картата местата, където има големи български общности и тръгваме към най-близкото. Berisso es la capital provincial del inmigrante. Berisso comienza con la instalación de unos saladeros, el saladero San Juan, que lo fundó justamente Juan Berisso, y así comenzó con el asentamiento de algunas personas que hicieron una pequeña población de 14 casas, que fueron las 14 casas de Berisso. Bien. Esto fue en 1871. Къщите от ламарина на първите мигранти са запазени и до днес в тях живеят хора. Цветни и весели с много графити, а вблизо са изоставените фабрики за месо, донесли световна слава на Аржентина като страната, която произвежда и изнася най-хубавото телешко. Mi nombre es Jorge Antonio Kosturkov, hijo de Lazar Georgiev Kosturkov, nacido en Varna el 25 de diciembre de 1902. Imagínense en esta calle saliendo 5.000 personas, todos con guardapolvo blanco. Era una marea humana que salía sobre la calle Nueva York, en donde pasaba, se entendían muchas veces por señas y aprendían el castellano de una manera bastante complicada, pero todos participaban. Y a la larga, más o menos empezaban a aprender un poco de cada idioma. Sobre la calle Nueva York, cuando yo era chico, saludaba a la mañana en 10 idiomas distintos. Y así nacieron las distintas colectividades. La más antigua de Berisso es una colectividad lituana, pero los búlgaros tuvieron 3. Por motivos políticos,
decidieron cerrar esa colectividad. Тези дружества са затваряни, защото властите се страхували къде с причина, къде без причина, че там се събират комунисти и синдикалисти. Y después de un tiempo abrieron otra que fue el 14 de agosto de 1955 y recibió el nombre de Iván Vazov. Mi abuela Ana Toskov vino aproximadamente a los 6-7 años de Sofía. Bueno, ellos tenían un bar en la calle Nueva York, en Berisso, el bar de Berisso, que quedaba en la esquina del banco, quedaba a pocas cuadras de los frigoríficos Armour y Swift, que era donde todos los inmigrantes trabajaban. Y hay cosas que me quedaron marcadas, las chicharras de Berisso, cuando nos mandaba en el verano, ese ruido es característico en mi cabeza de Berisso, de mi abuela. La casa de chapa, y en el fondo tenía montones de piezas donde tenía canastos de alambre con las sodas, las botellas vacías del bar que tenía, y yo jugaba ahí. Me llamo Diego, vivo actualmente en la ciudad de La Plata y soy segunda generación de búlgaros. Y obvio que quisiera volver, quiero volver, y me gustaría ver si hay algún, porque sé que mi abuela dejó parientes. Deben ser otras generaciones, pero me gustaría poder llegar a conectarme. Sofia, Varna, Plovdiv. А ние видяхме момичетата и момчетата от състава в Берисо, които танцуваха за участниците в антарктическата експедиция. В Ла Плата се отбиваме да разгледаме катедралата. Не само защото ни беше по път, а и защото темата за религията, католицизма и папата присъства осезаемо в Аржентина, наравно с футбола и политиката. Буенос Айрес, Париж на Латинска Америка. През следващите дни ще бъде мястото, където ще говорим с българите и аржентинците, за да разберем повече за страната, която нашите сънародници са избрали за своя втора родина. Първата ни среща е с Елена Тодоров. Пленява ни с искреността на своя разказ. Баща ми доде на 18 години тук в Аржентина, в Америка. Дочо Стоянов Тодоров. Майка ми доде на 23 години за последният кораб преди Втората световна война. Никога баща ми почина на 85 години. Никога се направи аржентински граждани. Той не изгуби езикът никак. И знаеш историята на България от първо до последно. Идваха много кораби българти. Тук идваха моряците. Който идваше, те му брамчи главата, защото слагаше българска музика. Той му беше богатството на него. Куклата ми е българка. Съжалявам,
че на моите внуци да не ги научих за български. И тук баницата е най-голема. Вие трябваше да донесете на баница от България. И си не, трябва да излезе. София също ни кани на гости и сядаме в градината на комплекса, в който живее. Трудно е да говори български, но го прави с удоволствие. В България имат брат и сестра. Първи на гости в България с мое семейство. След, когато връщаме, Испания, семейство на мой съпруг. Отбиваме се в Лабока, най-шареното и весело място в Буенос Айрес. Тук си дават среща двете страсти на аржентинеца – футболът и тангото. Стадионът Бомбонера на Бока Хуниърс, отборът на Диего Марадона и уличката на тангото Каминито. От балконите ни гледат фигурите на Папа Франциск, Диего Марадона, Евита Перон. За да разберем по-добре Аржентина, ни помага Валентина, която се занимава с културология, но която не крие, че е перонистка. Тук дори кучето е Почо, галеното име на генерал Перон. А на стената е фотографията на Евита Перон, една от иконите в домашния олтар. Inconmensurable en Argentina, pero yo creo que el pueblo argentino es pasional. El pueblo argentino es profundamente deseante y eso es expresión en todo lo que encaramos, en nuestros vínculos, en nuestras formas también de habitar los espacios. Bueno, yo creo que el fútbol es una pasión que terminan uniéndonos, no importa la clase social, no importa la ideología, y bueno, creo que el fútbol es como la más... Y sí, Diego Armando Maradona, al margen, digamos, de ser el mejor jugador de la historia argentina y mundial, que representó, obviamente, expresión de lo que fue el pueblo argentino desde su concepción más baja, digamos. Bueno, también, siguiendo la línea de esto, ¿no? De la idiosincrasia argentina y de la pasión argentina, la religión entra dentro de esas cuestiones y hay mucha fe, digamos, en Argentina. Es un país mayoritariamente católico. Недалеч от дома на Валентина, Марадона има свой параклис. Името му Диего е изписано като Диос, Бог, и 10, номерът, с който той играе. На табелката стои датата на раждането му, но вместо датата на смъртта му е изписан знакът за безкрайност. Пътуваме с часове в район, където не срещаме никой, освен коне, крави и змии. Всъщност това е Чако. Територия, която е била отвоювана от джунглата с мъчете и много воля. Тук расте прословутото дърво кебрачо. То тежи като олово, но е здраво като стомана.
Кебрачовите гори на Чако те карат да потръпваш при мисълта, че мъжете дървосекачи трябва да са имали силата на великани, за да изсекат джунглата. А българите са сред онези, които първи са извоювали тази територия, за да бъде днес в границите на Аржентина. Най-накрая стигаме до Роке Сан Спения, вторият по големина град в провинция Чако. Посреща ни Педро Марков и в следващите дни няма да се отдели от нас и ще ни заведе навсякъде. И на паметника на Христо Ботев, и в дружеството, и на гости на младите, и на най-старите от емигрантите, които все още говорят български. Bueno, yo soy Pedro Markov. Estamos en la sede de la colectividad búlgara Hristo Botev en la ciudad de Presidencia Roque Saspeña, provincia del Chaco, República Argentina. Esta ciudad es la segunda ciudad más importante del Chaco y tenemos la mayor concentración de búlgaros y descendientes de búlgaros en esta zona. La corriente migratoria búlgara de la década del 20 a 1920 a 1930, mi familia, mi padre vino de Bulgaria en 1928, pero no lo dejaron subir al barco en Europa porque tenía fiebre. Entonces, para que no contagie a los demás pasajeros, no lo dejaron subir. Y él mandó sus 3 hijos menores con un vecino, Teodoro Kanchev, que se radicó en la zona de Las Breñas. Vino los 3 menores al Chaco y él era cosechero, cosechaba algodón, pamuk. Бялото злато довело хора от много страни. Българите били изпращани в Чако да берат памук, защото били земеделци и идвали със семействата си. А тук децата работили наравно с родителите си. Juntó plata, se compró un acordeón y una bicicleta y recorría el campo donde había casamiento búlgaro, cumpleaños de algún búlgaro, tocaba algún joró o una rechiniza con el acordeón y le daban comida, plata, y así juntó plata y después de 5 años pudo traer al padre de Bulgaria. В алеята на емигранта внукът свири на акордеон, защото талантът се предава по наследство. Както и сините очи. Приличат на деда си. 90-годишният Петър Колев ни показва снимки и рецитира стихове. С Богом заминавам за Пирин планина и на знамето ще пише кръв ли свобода. Майка ми е дошла от България на 6 години и баща ми на 19 години, без да чете и да пише, не знае се. И той обича си да бъде земеделец и дошъл в Чако. И тук се запозна с моята майка. Тук ми е един ембахадор, един посланик, ми донесе книги да учим. И с това учих. И една, como se dice, книга за първи клас, първо отделение. Имам един внук, това там съм малка, още дето баща на тия деца мисли да отиде в България. Иска да остане българин. Всеки петък иде при мене да се учи по български. Ама той чете по български и аз му казвам какво иска да каже. Малката София също иска да говори български, но няма кой да я научи. Не е ли време да помогнем? Ella quiere aprender el idioma búlgaro. Muchas veces quiere decir quién le enseña. Baila en el ballet también, así que estamos contentos por eso. También estamos todos deseosos de aprender el idioma. Esa es una idea que siempre tuvimos, pero nos está faltando un maestro búlgaro. La moto sí es un hobby, me gusta mucho lo que es la moto. Esta moto está prometida a mi nena cuando ella sea más grande. Estamos queriendo ir toda la familia a visitar Bulgaria. Es un apellido descendiente de búlgaro. Mi abuelo vino de Bulgaria, Seko Goranov. Y yo creo que vino con lo mismo que la mayoría de los inmigrantes de Europa, buscando tierra nueva, un lugar donde progresar, donde vivir. Y vino vino a la Argentina en el
1929, en la segunda oleada más grande que hubo de los búlgaros que vinieron de Europa. Tocó venir a la provincia del Chaco. Cuando vino acá las tierras se regalaba, el gobierno repartía un pedazo para cada uno. A él le tocó cerca, yendo acá para el norte, en el Palmar, le tocó sus tierras. Inclusive hay una escuela. Българите строили училища, издигали паметници. До Лаз Бреня стигаме едва вечерта, но не пропускаме да се поклоним на паметника на Васил Левски, преди да отидем на гости на Анелия Гинков. Тя е секретар на дружеството, което носи името на апостола. Мечтае някой ден да се върне в родината на предците със своя български паспорт. Buenas noches, me llamo Analia Ginkov, soy de Las Breñas, Chaco, Argentina, nieta de Seferino Ginkov, que era un inmigrante búlgaro. La fecha de ingreso en la documentación que tenemos que fue en 1928 y por Uruguay, no vino directamente a Argentina. Aproximadamente 2 años se trasladó a Brasil cuando estaban construyendo las vías ferroviarias. La tarea de él con otro inmigrante búlgaro. Изглежда лесно да прекосиш граници, когато те се събират в една точка, като тази на Трес Фронтерс, където спряхме да се полюбуваме на танците от Бразилия, Аржентина и Парагвай. Но въпреки това не може да ни удиви факта, че нашите предци преди 100 години са кръстосвали континенти в търсене на нови светове и са участвали в тяхното завоюване. Разбира се, имало е и по-прозаична причина. Те не са пристигали направо в Аржентина, защото препълнените кораби са ги сваляли в Уругвай, а аржентинските пристанищни власти стриктно са следели за поток от нови емигранти. Mi abuelo no les enseñó. No quería que aprendan. Yo no sé si él tenía algún temor que lo encuentren, porque prácticamente todos estos inmigrantes escaparon de la guerra. No sé si tampoco les explicaba, pero solamente le enseñó a su esposa. Ella lo hablaba perfectamente, pero hablaban entre ellos o cuando se visitaban algunos compatriotas hablaban en búlgaro y el propósito era que los chicos no entiendan lo que estaban hablando ellos. Повечето от тях не са разказвали на децата си много за себе си, защото са се бояли да не ги приберат властите и да ги върнат обратно, както повелял закона, по силата на който Аржентина можела да екстрадира политически нелоялните. А те бягали. Някои по политически причини, други по икономически. Бягали от голямата война и от голямата рецесия далеч от Европа. Отбиваме се в къщата на Кръст. Едно място обвито в легенди. Едни казват, че човекът построил къщата е православен свещеник и бягал от войната. Други, че бил участник в септемврийското въстание и имал смъртна присъда в България. Но каквато и да е истината, едно е сигурно. Той е носил в душата си вярата в Бога и надеждата, че някой ден ще се върне в родината. Bueno, estamos acá en Casa Cruz. El hombre que la construyó vino de Bulgaria, cruzó las fronteras cuando empezó la guerra en su país y bueno, él vino en busca de un nuevo futuro para sus hijos. Започнал да строи къща на кръст там, където англите му посочили. Всичко тук, включително и масата, е на кръст. Има 4 врати и 8 прозореца. Във всеки ъгъл има резервоар с вода и е прокопан кладенец. Оградили къщата с ровове и когато били вътре, вдигали мостовете, за да бъдат защитени. Se durmió una siesta. Él dice que Dios le dijo que acá iba a estar seguro de la guerra, iba a pasar toda la guerra y iba a poder volver a su país cuando termine todo. Така е станало. Найден Иванов се върнал в родната Крушовица и днес костите му почиват там.
Пътят към ранчото на Георги Йолов е не по-малко интересен. Малки къщички от кирпич, които напомнят за жилищата на първите заселници, дошли да берат памук. Кирпичът се прави от тухларни по начина, по който се е правил преди 100 години, от кал и слама. Тухлите се слагат в калъпи, а после съхнат на слънце. Днес бихме казали от екологично чисти материали. Аз съм аржентинец. Мой баща беше българин и мой дядо също беше българин. Тя си дошли в 1928 година. Мой дедо, моята баба, мой баща и дъщеря от мой дедо, лелия ми, стигнали в Буенос Айрес, после ще дошли на Чако. Тук в Чако много жега, то всичко беше горе с диви животни, змии. За да разберем за какво става дума, домакинът ни показва кожата на змия, което тя е съблякла зад къщата. Разказвам всичко това, за да си представите какво са правили онези българи, които са отвоювали от джунглата подарената им земя с голи ръце. Сега имам 150 хектария, че съм купил аз с моята жена, все малко кукуруз. И в едно парче аз имам едни крави и аз говоря малко, защото нема сега хора с кой да приказвам. В паметта си ще скатаме онзи слънчев ден. Ранчото с кравите, полето с трактора, който нашият оператор подкара, и спомена за нашия домакин Георги Йолов. За нас той ще остане българският гаучо в Аржентина. По пъти към водопадите на Игуасу срещнахме и аржентинските гаучовци на коне. Подкарали стадата си на паша с филцови шапки, кожени гамаши, те сякаш бяха слезли от пасторална картина. Онези 1000 километра, които ни деляха от водопадите, взехме на един дъх за една нощ. Но усилието си заслужаваше, защото там загубихме ума и дума пред величието на онова, което се откри пред нас. Тук се срещнахме с корените жители на тропическите гори. И това беше невероятно изживяване. Да станем за малко час от този бит и култура, да поговорим с Антонио Марейра, да поиграем с децата му. Връщаме се отново в Буенос Айрес, където Рушка Николова ще ни разходи по реката Тигре, преди да разкаже за общността. Председател на Федерацията на българските дружества в Аржентина, българка на годината, тя е и мост за онези, които търсят обратен път към България. Тук няма българско училище, децата научават български от майка си главно. Настояват много да направим курс по български език. Аз в продължение на 12 години пътувах всеки месец и преподавах български език в Чако. Ние още когато създадохме фондацията, започнахме да организираме срещи събори на потомци на българи. Имаме танцов състав, който се казва Тангра, имаме остра нужда от народни носии. Помага ни агенцията за българите в чужбина, но по тях проблем е, като отида в България, отивам в агенцията, те ми дават нещо, защото нямат средства да го изпратят в Аржентина. Има
един бизнесмен, който помага на Комодоро Ривадавия и ние всички, въпреки че помага само на Комодоро Ривадавия, пак сме много доволни, защото поне на едно от нашите дружества някой помага. Българите са дали на Аржентина преди всичко своята култура. Българите, когато дойде, първо иска да направи къща, след това да изучи децата си. И въпреки че сме 12 000 км, дали ни забравя, както ние тук не забравяме България. В родовата памет на адмирал Медникаров се пази спомена за онзи клон от семейството, свързан с великата Адриана Будевска. Той дълги години търси връзка с потомците й, за да ги открие най-накрая в Аржентина. Преди да се качи на кораба за Антарктида, адмиралът се отбива в посолството за среща с внуците на актрисата Гилермо и Адриана Ганчеви. Тя му предаде лични вещи на артистката за музея в Добрич, а Гилермо му подари своята книга с спомени за Адриана Будевска, която прекарва 12 години от живота си в Буенос Айрес. Корабът, вдъхновил нашето пътешествие, е пресякал екватора на път за Антарктика. След дълги митарства, най-сетне е сбъдната мечтата на нашите учени и изследователи да плават на свой кораб до ледения континент, там където България има своя база. Отиваме в Патагония да посрещнем антарктиците, които навръщане спират в Комодоро Ривадавия, където живеят потомци на българи, които принадлежат към емигрантската общност, основала този град на нефтената индустрия. Българското дружество, носещо името на двамата солунски братя, също както и нашия кораб Свети Кирил и Методи, е подготвило концерт за антарктиците. За тях ще играят потомците на българите от състава на големите кирилчета и на най-малките методиевчета. След това ни канят на изложба, посветена на историята на България. В края на вечерта успяваме да поговорим и с тримата талантливи музиканти от вокалната група Орфей. Oportunidad junto con Erika de poder ir el año 2023, en mayo, fuimos con otro enfoque. Fuimos para aprender aprender música, aprender baile, canto y aprender toda la cultura que podamos para poder traer y aplicar eso a la colectividad. Ese viaje fue maravilloso, fue un regalo de Christoph Grujarski, que nos hizo a Donna y a mí para poder ir a Bulgaria a estudiar porque nos vio con muchas ganas de aprender y fuimos entonces a Sofía y tuvimos la oportunidad de conocer
y de aprender con unos excelentes músicos. На гадулка учих Дона, да. Аз мислех, че тя има някаква представа. Когато Динко започна да й показва как се, с гайдата как се случват нещата, тя знаеше къде се намират някои ноти, докато за гадулката каза, аз даже не знам как да я държа. Показах на всяка една струна къде се намира всеки един тон. И буквално, може би още на третия урок вече свирихме една песен. Поленце се лелее. С гайдата също беше така на ниво. Тя имаше някаква представа от гайдарски мелодии. Просто явно в Аржентина вече имаше някаква основа, която е положена. La música búlgara y bueno, ahora actualmente como medio que de toda la cultura. Няма никаква българска черта в него. Знам, че той пее много вярно и красиво, точно като българин. Срещата ни продължава и на следващия ден. И момичетата ни канят на гости. Родителите на Ерика живеят в българския квартал, както го наричат тук, защото са се заселили предимно българи. Когато семейството се събира, се приготвя чай мате, една от страстите на аржентинците. Той се пие през бомбижа, нещо като сламка с цепка. Puedo contar un poquitito la historia, lo que me acuerdo de la historia de mis bisabuelos. Ellos eran de Belocrachi y vinieron a la Argentina en 1922. Y una de las cosas que hicieron fue empezar a trabajar en una fábrica, en la Swift, Anto y Shipka. Él trabajó en YPF, en el puerto. Él era carpintero, trabajaba en la madera, no sabemos exactamente qué era lo que hacía, pero por ejemplo tenemos un baúl antiguo que lo hizo él, que lo trajo desde Bulgaria. Y después me acuerdo de las comidas que hacía mi abuela, especialmente la vanicha, los strudel, y me acuerdo cuando amasaba para preparar la vanicha, masa, como las estiraba y todo eso. Sí, sí, algunos. ¿Sí? Sí. Y mi abuelo, me acuerdo también de la quinta. Él tenía su quinta donde vivía y lo que más me acuerdo era que más plantaba eran tomates siempre. O sea, me encantaría volver y a ver, estuve un mes. No es suficiente, nunca es suficiente. Entonces me quedaron muchas cosas pendientes. И разбира се, потомците на българите са се подготвили да посрещнат скъпите гости с хляб и сол. Пече се асадо, прословутото аржентинско телешко и българска баница. Едно от момичетата се умява да открадне малко време от приготовленията, за да ни покаже какво ни е донесло. My name is Maria Fernanda Mamani Genov, and my grandfather was born in Bulgaria. Here I have my great-grandmother's passport when she came.
This was my grandfather, and this was my great-grandmother. My grandfather on my mother's side, and if you compare him, he looks like my brother. Ah, la del abuelo. Yes, you look like him. My grandfather liked to play cards. And le gustaba el trago. And he liked to drink. Okay. And he was an electrician. Вечерта завършва със среща на общността с нашите антарктици и моряците от българския кораб. Присъства кметът на града. На следващия ден се виждаме с Хуан Иванов. Те додва у 37 година. Параходът ги донеса и ги оставя там, где Берисо. Аз съм родил тук. Тук майка ми не знае да говоря испански, само говоря български и зато аз съм се научил. Хуан ни завежда на строежа, където синът му, архитект Леонардо Иванов, работи. А след това отиваме и в дома им на гости. Sí, soy arquitecto. La historia es que después de recibirme de arquitecto en la ciudad de Buenos Aires estudié, viajé junto con mi mujer a Barcelona, viví 3 años. Por el hecho de haber vivido en Barcelona tuve la oportunidad de viajar 2 veces a Bulgaria y ahí pude ver más de cerca la arquitectura, que no era una arquitectura conocida para mí, y quizás es una arquitectura que en Argentina se aplique en las zonas de montaña por justamente el clima que tiene Bulgaria. Creo que se asimila más a la arquitectura de montaña de la Argentina. Той иска да дойде в България със семейството си, а синът му, Елиас, който учи журналистика, вече е започнал да проучва историята на рода. На петролните кладенци, с които усеян този бряг на Патагония, са работили емигранти от цял свят. Тук няма семейство, което да не е свързано с нефта. Този най-ветровит град в Аржентина е едно от 3 места, заселено от българи. El pueblo inmigrante llegó a Argentina en el año 1930. En Buenos Aires estuvo trabajando con el empedrado de la ciudad y después con unos amigos vinieron a Comodoro a trabajar en la industria petrolera. Bueno, es más o menos similar a lo que le pasó porque trabajé igual en el campo, en la industria petrolera. Luego, bueno, yo soy capitán de una embarcación. Trabajamos con los barcos petroleros, justamente. Фернандо ни показва стари трудови книжки на български емигранти, работили в петролната индустрия през миналия век. No tengo mucha información de esas personas que están ahí. No los conozco. Simplemente conservé estas libretas porque se iban a tirar. Y como eran descendientes búlgaros, era importante conservarlas y tenerlas. Capaz que algún día aparece algún familiar y eso es muy importante para ellos. Me encantaría conocer Bulgaria y conocer a mi familia, mis parientes que viven allá. После ни запознава с сестра си и баща си, които също ни донесоха снимки.
Melissa Stoyanov Radev y soy profesora de historia. ¿Los búlgaros qué tipo de trabajo hacían? Esta foto fue sacada en el campamento que se llamaba Los Búlgaros. Ahí nacieron mis hermanos y yo nací en otro campamento. Mi papá trabajaba acá. Acá había un campamento y él trabajaba acá junto a todos los búlgaros. Muelle del kilómetro 3. Масив, muelle Масив. Разделяме се с Комодор Ривадавия и от бреговете на Атлантика тръгваме към върховете на Андите по 70-я паралел. На хиляди километри в провинция Салта, където се намират най-големите сухи солни езера, за наша изненада откриваме потомци на българи, далеч от общоизвестните три големи наши емигрантски общности. Que pinta desde acá de Salta, Jorge Raúl Kiorchev. Kiorchev, que es descendiente de búlgaro. Mi padre nació en Bulgaria y vino a los 20 años a la Argentina. Y se quedó, y bueno, formó esta familia, y yo soy el más chico de la familia que formó mi padre. Era de mi padre y fue uno de los primeros habitantes de esta zona. Esta zona es casi céntrica, pero hace 110 años era todo campo. A mi familia, que se compone de mi señora, Estela Maris, mi hijo mayor, Jerónimo, y mi hijo menor, Emiliano. Nosotros componemos esta familia Kiorchev, que somos heredero nato de Manuel, que es mi papá, que es búlgaro. Con este baúl, que nosotros le llamamos baúl, vino mi padre de Bulgaria. Es lo único que trajo buscándolo a su padre. Gracias a Dios lo tengo yo. Gracias a Dios lo conservo yo. Y tiene mucho valor afectivo, valor familiar. Y me imagino lo que debe haber sentido mi padre cuando dejó Bulgaria. Para mí es una reliquia de mi padre y de Bulgaria. Es lo único. Entonces amo esto porque es parte de mi pasado. А нашата история, започнала с стар пътнически съндък, завършва пак с него, защото той ме повика да прекося океана. Сигурна съм, че ще повика и тях да дойдат в България. Благодаря. Благодаря. Здравей! Здравей, България! Здравей, България! Здравей, България! Здравей, Bulgaria. I see you in the next year.